приятели, има хора в този влак. Без базик, тук що го видяхме с Деян. И сега гледайте. Ще има хора. А на бас машиниста не ги видя, брат. Машиниста не видя хората. Трима човека в влака. Не ги е видял човек. Не ги е видял човек, Деяне. Не ги е видял хората. Чакай, разбирам 2 човека. Брат, те бяха 5 човека. Буквално как? Забранено. Не, аз мисля, че не е забранено. Бат, ти слеп. Брат, как не ги видял, бе? Бат, ти слепя машина. Аз. Към Декстъра, хора. Айде към Декстъра. Айде. Чао, хора.